Е, това е много красиво. Много красиво е, да. Но макей. Дръвчето е интересно. Виж портокалчето отдолу до матките. Там сера фурна има такова. Е, виж, те портокали са почнали да стават оранжеви. Добре, вчера или някъде друга да гледахме бяха. Бяха още зелени. А, и тук са зелени, това е явно нещо по... Вандали. Я виж какви интересни лампиончета има. Някакво заведение, арт. А, не бе, това е къща. Живеят си, да. Супермаркет Кока-Кола. Нали така беше? Супермаркет Кока-Кола. Децата. Се разходиме тук по печето. Вега стил на банката, лодката. Не са беше? Да. Ти си купил такива? Купи, кранцата. Еми трябва, защото иначе като да, е бурно да. И ще му се удре и има опасност да се спука. Лодката? Еми да, те, виж, че на всяка лодка го има това нещо. Да. Нямаш ли го, е опасно. Я, тук виж как. Не знаех, че се влиза с... Това е хората да плуват. Това е хората да плуват. Да. Ще кажеш ли здрасти нещо? Здрасти. Някакъв колко такова надвиснали над главата ти има. Ще задържиш ли да ги снимам с телефона? Като златни са, като златни са. Древе, много по-късно не се пъзва за една. Да, да. Не? Да. А, колко близко се вижда сега това платформата, гле. И аз.
Аз ще погледна от тази страна. Обаче двете платформи са много различни. Какъв смисъл платформи? За газ, където не прилива. Явно не знам каква е. Според мен са различни, едната за газ, другата за нещо друго. Вижте.